Сега, след включването на Анастасия Стойчева, синоптика от Националния институт по метеорология и хидрология, отиваме към Георги Карамфилов, защото в момента протестно шествие блокира центъра на София. Митингът е под надслов «Стоп на беззаконието по пътищата». В него се включват сдружения на родители, чието деца са загинали в катастрофи, таксиметрови шофьори и протестиращите срещу реорганизацията на булевард Патриарх Евтимий също. Какви са исканията и кои части на София ще бъдат блокирани с протестиращите? Георги Карамфилов и го включваме сега на живо. Здравей! Здравейте, намираме се на кръстовището на Софийският университет, където се пресича Цариградско шосе и булевард Васил Левски. В момента протестното шествие се движи по Цариградско шосе. Те ще завият, когато стигнат до Софийския университет, по булевард Васил Левски, като целта е да се стигне до петте кюшета. Виждате, че вече има тук служители на пътна полиция, които са готови всеки един момент, в който се появи протестното шествие, да блокират движението, за да може то да премине безопасно. След като тръгне по булевард Васил Левски, то ще спре на петте кюшета, където започва пешеходната зона на булевард Витоша. Там те ще спрат за известно време, за около един час, откъдето ще започне пешеходно шествие, което ще стигне до Съдебната палата. Защо до Съдебната палата? Защото, както и ти каза, част от организаторите на протеста са всъщност тези сдружения на родители, чието деца са загинали в автомобилни катастрофи. Днес се гледа делото за загиналия Филип, който беше блъснат злощастно на Гурко преди миналата година. Така че това също ще бъде част от програмата, след което от петте кюшета през Тодор Александров протестното шествие, автошествие отново ще тръгне, за да стигне до Московска, където е общината, за да протестират там. Както знаем, днес Общинския съвет се събира извънредно, за да разгледа не само Симеоновския лифт, но и казуса с Патриарх Евтимий. Сега, нека да обърнем внимание и всъщност каква е общото между всички тези организации, които протестират. Първо, разбира се, тези, които са срещу реорганизацията на булеварда Патриарх Евтимий, при тях много добре знаем какви са исканията. Според тях, начина, по който реорганизацията ще случи, не е достатъчно добра, създава задръстване, създават предпоставки за пътно-транспортни произшествия и като цяло вече седмици наред те протестират. Таксиметровите шофьори също са обвързани с реорганизацията на движението по Патриарх Евтимий, тъй като според тях заради същата тази реорганизация те са загубили немалко стоянки, така че също протестите им траят вече няколко седмици, тъй като според тях чуваемост от към общината няма. Виждаме, че протестното шествие вече започва да достига до кръстовището на Софийският университет. Както казах, от тук ще направи завой по булевард Васил Левски. И, както казах, пресечната точка на всички тези организации е именно безопасността на движението, като по техните думи беззаконието, както те го определят, трябва да спре, за да може да няма предпоставки от тук нататък за каквито и да е пътно-транспортни произшествия. А сега нека всъщност погледнем още малко, тъй като виждаме картина. Полицията минава, което означава, че протестното шествие вече е тук. Да, виждаме първата кола, тя е на Центъра по транспортни политики. Те също са част от днешното шествие. Така че вече официално можем да кажем, че движението на кръстовището на Софийския университет е блокирано. Автошествието се движи доста бавно, така че всеки един, който смята да премине през трасето, така да кажем, на автошествието, няма да може да го направи безпроблемно заради самата скорост. Иначе, както казах, те ще стигнат до петте кюшета, където спрат, а сега ви предлагам всъщност да видим и да чуем самите те защо протестират. Ще чуем по-късно, Георги. Благодаря ти за пълната информация, която ни даде в детайли. Видяхте и началото на автошествието. Движат се автомобилите бавно, така че затова не видяхме голямата колона, която предстои, разбира се, да ви покажем в новините. Това са кадри на живо в момента, които излъчваме. Отиваме сега към една кратка рекламна пауза.